Спаси Господи, люди, Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителство. Скъпи гости, съвсем кратко, позволете ми да поздравя новодомците тук в тази сграда, които ще я ползват за свое работно място, Българска телеграфна агенция. Пожелавам им да бъде дом, в който истината да се чувства уютно, подобно, спокойно и на своето място. И вашето призвание като журналисти, като труженици на словото, да се осъществява безпрепятствено в служение на словото, а словото е не само писмената реч или устната, която произнасяме, словото е и Синът Божий, тъй че служейки на словото, трябва да препращаме това наше служение, наше казва, защото и духовенството също служим на словото, именно към Божието Слово, единородният Божий Син, Господ Исус Христос, който казва: Аз съм пътят, истината и живота. Така че служейки на Словото, означава, че трябва да служим на истината, и това е пътят на живота. Пътя, който води към вечността, към спасението, път необходим, полезен за всички. Бог да укрепява делата ви, да ви напътства, да ви пази, да ви закриля и благославя с успехи в нелеките ваши трудове. На добър час, Божието благословение, по молитвите на Света Богородица да бъде с всички вас и по молитвите, разбира се, на Свети Иоанн Рилски. Амин. Добър час. Наше високо превосвещенство, Ваше превосвещенство, уважаеми господин областен управител, уважаеми господин кмете, уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми, как се обърна дядо Серафим, началници, хора начело на различни служби в Благоевградско, скъпи колеги. Първо искам да благодаря на негово високо преосвещенство на Европарският митрополит Серафим и на негово преосвещенство игумена на Рилската света, обител епископ Евлогий Адрианополски, за това, че осветиха новия дом на Българската телеграфна агенция в Благоевград, защото, както казва свети апостол Павел, когато Господ е за нас, кой ще е против нас? Това е 22-я национален пресклуб. Отваряме 7-ми за една година, преди това за 17 години. Предшествениците ни са успели да отворят 15, 19-я в България. Само преди няколко дни официално открихме, малко нелепо, първо в Скопие, национален пресклуб, а след това откриваме в Благоевград. Вече имаме 17 в областни градове извън София. Това е едно закъсняло отваряне на национален пресклуб на ВПА в Благоевград, както е закъсняло пълното освобождение на този град през 1912 година през Балканската война. Но защо преди нас не са успели да направят в Благоевград национален пресклуб? Няма смисъл да търсим. Важно е какво правим ние, както има една латинска сентенция. Feci quod poto и faciant meliora potentes. Направих каквото можах, да направи по-добре този, който може. Предшествениците ни са направили каквото са могли. Истината е, че аз се забавих с една година от първия си разговор с господин кмета.
но най-първо на него трябва да благодаря, както и на господин председателя на Общинския съвет, че те първи ни предоставиха дом, който изгоря. И това има Божия промисъл, защото, без да се засягате, господин Хубете, но това място е още по-хубаво от това, което вие ни бяхте предоставили. Откриваме нашия прес-клуб на 144-та година от първото освобождение на Горна Джумая. И това е едно напомняне, че да запазиш свободата, да запазиш успеха, е по-трудно от това да ги получиш. Ние ги получихме този прес-клуб лесно, благодарение на предишният областен управител в служебното правителство, господин Николай Шушков, комуто благодаря, че е тук, както благодаря и на настоящия областен управител, че, както по някой път е типично за България, не отмени решението и продължава да ни подкрепя. Това е много задължаващо да развием, да запазим това, което сме получили. Аз виждам две неща, които са особено важни. Най-големият прес-клуб на БТА е в Благоевград и трябва да го развием като място за събития не само за Пиринска Македония, но и за нашите приятели и колеги от Вардарска Македония и от Егейска Македония. Вече водих такива разговори за срещи, които да правим журналисти от цялата географска област Македония, тук в Благоевград. Освен това, Кълъпчиевата къща позволява и да се съхраняват архивите на БТА, като едно съвременно решение срещу рисковете от пазене на едно място на целия архив, защото един пожар, както става ясно, е голям риск. Днес участвах в едно вълнуващо почитане, което тук хората от Благоевград правите всяка година на загиналите за свободата на този край и отдаването на почит на майор Иван Орлински, първи освободител на града. Да почиташ предишните е много важно. Не е хубаво това, че в България все започваме с вечни нови начала. Затова и искам да изброя хората, които през 7 десетилетия са работили за БТА в Благоевград. През 50-те години кореспонденти тук са били Кръстю Банков и един голям български писател и журналист Георги Божинов. Той е известен с много разкази, пътеписи, исторически романи, сред които особено популярен стана Калуня Каля. Кореспондент на БТА в Благоевград от 56-та до 70-та година е Георги Жерев, също писател, автор на романи, есета, фейлетони, разкази, пиеси. Например, пиесата му «Родопска балада» е поставена 117 пъти на сцената на драматичния театър Никола Вапцаров в Благоевград. Кореспондент в областта и Никифор Ненков, най-дългогодишният кореспондент на БТА в Благоевград е Емил Михайлов, ние поканихме неговото семейство. Той предава за събитията в областта от 87 до 31 март 2019, когато почива на 65 годишна възраст. Той също е и известен автор, включително и неговите фотографии, например, са особено популярни. И сегашния кореспондент, младата Десислава Велкова, като аз обещавам, че още в следващите дни БТА ще има тук и постоянен фотограф, така ще изпреварите доста по-големи областни градове, но пък заради размера на областта това наистина си струва да стане. Иначе офисите на Благоевград, на БТА в Благоевград, винаги са били на емблематични места. Сега Деси ми е написала, че първият ни офис е в Маньярското. Вие си знаете какво е Маньярското. Винаги сме били в централната част на града, в къща, красива къща от 20-те и 30-те години, а от 90-те години имаме една стая в радиотелевизионният център, която сега ще освободим. Тази сграда ни позволява и да ви поканим след малко, освен на чаша вино и на откриване на изложба, с снимки на БТА от годините в този край, най-старата, която ще видите, от 1952 година, посветена на електрификацията на Благоевградското село Лешко.
ще видите първия стълб в Лешко и как го монтира. Лешко. Така. Ще видите и други интересни снимки с всички държавни глави на България, когато са идвали в този край, с дипломатическия корпус Тодор Живков и всички последващи демократични президенти. Ще видите и дядо Серафим как служи в емблематичната Благоевградска черква Светова Ведения Богородично. Всъщност БТА разказва в новините си, включително и със снимките си за днешния ден, но утре днешните новини стават вчерашни новини и те не могат да бъдат вече променени, както не могат да бъдат променени бюлетините, които също ще донесем копия от тях от нашите 124 вече години, следващата седмица ще ги отбележим. В тях са новините за нашите предци, българите в Македония. Тях също ще показваме в новия дом на БТА в Благоевград. И сега бих искал да дам думата на господин кмета. Господин Постоянно, заповядайте. Благодаря, господин Дълчев. Ваше високопреосвещенство, ваше преосвещенство, господин областен управител, господин председател на общински съвет, уважаеми гости, уважаеми медии, че тук. И господин Вълчев беше много изчерпателен, аз ще бъда съвсем кратък. Искам да ви кажа така, че живота с него ни срещна, още преди той да бъде генерален директор на Българската телеграфна агенция, а преди аз да бъда на община Въврат. И двамата имахме своите виждания за развитие на това, на институциите, които биха ни били евентуално поверени. И двамата получихме този шанс от хората и от този отгоре, началника, както се казва. И ни се даде възможност да започнем да развиваме съответно тези институции, които са поверени. Наистина, аз и подсъзнателно на всяко ниво исках да се случи това, което се случи с господин Вълчев, да му се даде тази възможност и той към момента доказва всичко, което сме си казали още на първата среща, която беше неофициална, то започва да се случва. БТА се вдига, тя си беше, нали така, имаше, но някакси тя имаше нужда от едно събуждане, от един ренесанс и тя започва да го преживява, особено в контекста на всичките, на този динамичен свят, на всички събития, които се случват. Както каза и него високо преосвещенство, БТА трябва да остане символ наистина, да ни движи по фактите и да ни движи по пътя на живота. Така че няма град, който да не се гордее с това, че има своята Българска телеграфна агенция, а Благоевград има възможността да се гордее с наистина едно подобаващо място, за което благодаря на двамата областни управители, че дадоха шанс да съществува тук. И се гордеем с това, че ще имаме този национален пресклуб, който се надявам да го напълниме със събития и това, което мога да пожелая на всички е да имаме все по-позитивни новини. Благодаря още един път всички и на добър час. Благодаря ви, господин кмете, и няколко думи от господин Сарандев, новия областен управител, който продължи делото на господин Шушков, предишния областен управител. Благодаря, господин Вълчев. Ваше високо преосвещенство, ваше преосвещенство. Уважаеми господин кмете, господин председател на общински съвет, господин Кандев, дами и господа, уважаеми представители на медиите, преди всичко искам да благодаря на господин Вълчев, на госпожа Велкова, че в този паметен за Благоевград ден избраха да открием този прекрасен офис. Искам да благодаря и на моят предшественик господин Шушков за прозорливостта, която прояви и предаде тази прекрасна къща, за да намери своя истински стопани в лицето на Българската телеграфна агенция. Кощо разбрах, че това е най-голема офис на Българската телеграфна агенция. Си Вълчев да ви поздравя в кратките срокове за офисите, които открихте на БТА. Това действително е медията, която е критерий за обективност и за истинност. Искам да пожелая този дом действително да се превърне в дом, в който словото ще намери своята истина, своята честност и всички ще получаваме вярна и адекватна информация,
както и да ви убедя, че това, което трябва да направя да сме оправили за вашето развитие. Сега ще ви покажа един теч, има. Ние не можем да се оправим. Понеже ние пишем, нали, нямаме майстори за тази работа, толкова че сам повдигнахте въпроса. Добре. Още веднъж от името на всички да пожелаем успех. Благодаря ви, господин Сарандев. Сега по сценария на госпожа Велкова, тя трябва сама да си обяви краткото музикално изпълнение. Здравейте, възпитаници на отборна група дисциплина към Центъра за личностно и творчество развитие на община Благоевград. А групата за дисциплина от 20 годишнина, като са много награди, популяризират типичната музика от Пиринска Македония. Режим или?